Аз съм маскот. Дядо ми беше маскот. Баща ми беше маскот. И сина ми ще бъде маскот. Всички ме обичат. Публиката ме обича. Състезателите ме обичат. Баща ми ме обича. Майка ми ме обича. А децата, ако знаете колко много ме обичат. Танца сам си го измислих. Много съм горд с него. Той е комбинация между Майкъл Джексън, Лепа Брена. Това е най-хубавата работа на света. Да.